Не може да си различно близо. Ето ви! Може на балкона да го влече. Няма да се събере. Може ли малко да се... Ако се сплесне малко... Да. При нас не са. На Ичто беше. Да. Ето, купче. Сега. По-силно. Веднага постата. Имаме такова за животно. Само ще са по-големи. И такава игра пада. Те са, да, много и на и харесват да си играе с тях. Вие да ги правите и тя да ги разпаля. Това е любимата игра. Ето за мимето, що ти на го взе, ето това е за мимето. И на какво става? Опусна. Кой следва да стави? Не. Всичко е. Има същата. Да, те си я види правила. Да види правила. Да види правила. И две си са в устата. Не, лекичко. Лекичко ще трябва. Ние да се стигме да вземе нашето. Аз докато станахме, пихме кафе и айде. Ставите си. Инче.